Здравейте, уважаемые зрители! Поздравляю вас сердечно с праздника на святите равноапостолни братья Кирилл и Методий, просветителите на славянските народи. Нека тяхната миссия за просвещение, культура и вяра на роден язик вдъхновява всички ни днес. Днес искам да говоря с вас за един тревожен инцидент, който се случи на 9 май 2026 година, Георгиев день, в българския храм Свети Георгий Победоносец в Одрин, Эдирне, Турция. Така, представители на общността на цареградските българи организировали празднична литургия в своя исторический храм по случаю престольния празник. Те предварително уведомили Вселенската патриаршия и местния гръцки митрополит. Искали да служат на български язик свой свещеник. Въпреки това, гръцкият митрополит настоял службата да се извърши на гръцки язик или от гръцки клирик. Българската страна не се съгласила, в резултат литургията не се състояла. Отслужен бил само кратък молебен. В отговор настоятелството на българските храмове в Одрин обявила, че временно няма да допуска гръцки свещеници в двата български храма – Свети Георгий и Свети Константин и Елена, докато не бъде разрешен въпрос с богослужението на български. Случаят ще бъде докладван на Свети Синод на Българската православна църква и на Вселенския патриарх. История на въпроса. Българските храмове в Одрин са построени през втората половина на 19 век от местната българска общност по време на Османската империя с разрешение на султана и при активната дейност на българската екзархия, учредена 1870 година. Храм Свети Георгий е осветен през 1880 година. Тези храмове са били и остават символ на българската присъствие в Източна Тракия след Балканските войни. Обмените на население и промените в демографията общността намаляла значително. Но храмовете са запазени и поддържани от български фундации и общността в Истанбул. Те са регистрирани като българска собственост по турското законодателство. Канонически те се намират на територията на Вселенската патриаршия, която упражнява юрисдикция над православните структури в Турция. От каноническа гледна точка църковно право православната традиция не познава забрана за богослужение на национален език. Напротив, светите братья Кирилл и Методий именно за това са канонизирани като равноапостолни, че превеждат богослужебните текстове на разбираем славянски език. Църквата винаги е прилагала принципа на економията и пастирската грижа, службата да бъде достъпна за вярващите. Навязването на чужд език в храм, обслужващ конкретна етнокултурна общност, противоречи на духа на апостолското правило – всичко да бъде за назидание. В същото време местният архиерей има широки канонически правомощия върху епархията си. Едностранният отказ от послушание също създава канонически рискове. От правна светска гледна точка храмовете са собственост на български фундации, признати от турската държава. Това дава на общността сериозни имуществени и договорни права. Свободата на вероизповедание и правото на културна идентичност са защитени от Европейската конвенция за правата на човека, член 9, както и от международни стандарти за защита на малцинства. Турското законодателство регулира религиозната дейност, но не може да игнорира правата на собственост и културната автономия на регистрираните общности.
Ситуация эта представляла классический сблиск между пастырска грижа и национальна идентичность от одна страна и строгий территориален принцип на юрисдикция от друга. Действие это на гръцката страна в този конкретен случай изглеждат неоправданно ригидни спрямо малка диаспора в ден на голям празник. Отговорът на българската община е разбираем емоционально, но носи рискове от ескалация. Пътища за решение на въпроса. Първо. Диалог на високо ниво между Свети Синод на БПЦ и Вселенската патриаршия. Второ. Назначаване или благословение на български клирик за тези храмове с ясни правила за богослужение. Третье. Изработване на двустранен регламент за богослуженията в българските храмове на територията на Турция. Четвърте, в крайен случай, медиация чрез други поместни църкви или международни правни механизми за защита на религиозните права. Возможни последствия от эскалация. За гръцката патриаршската страна. Загуба на доверие сред славянските православни общности, дополнительно напряжение в отношенията с БПЦ, негативен медиен и обществен образ в България и след диаспората. За българската страна влошаване на отношенията с Вселенската патриаршия, потенциални административни затруднения от турските власти, риск от изолация на храмовете или ограничаване на достъпа до тях. Моето виждане като юрист и православен християнин. Абсолютното право на всеки православни клирик и общност да извършва богослужение на територията, където се намира храмът им, на езика, който желаят и който е разбираем за паството, е фундаментално. Точно това проповедваха и осъществиха светите братя Кирил и Методий. Вярата не трябва да бъде инструмент на национално надмощие, а мост на единение и многообразието. Език на молитвата трябва да бъде език на сърцето. Призовавам към разум, диалог и взаимно уважение. Нека паметта на светите равноапостоли ни води към мудрост и помирение. Благодаря ви за внимание. Ако имате мнение по темата, пишите в коментарите, подкрепите канала с абониране и споделяне. Донатьте. С уважением, Валерий Табаков, адвокат.